С едноминутно мълчание в памет на шестимата младежи, загинали при тежката катастрофа в Симеоновград, започна днес четвъртият пореден протест против високите цени на горивата. Около 250 човека се събраха пред паметника на Альоша в центъра на Бургас, като този път недоволството беше насочено не само срещу скъпия бензин, а се издигнаха лозунги срещу мизерията в страната. От импровизираната трибуна се чуха речи за безработицата в държавата, за унизителното положение на пенсионерите и за малкия човек, мачкан от системата. Започнахме с горевата, по-хубаво трябва да си кажем всичко, което както се, защото има 240 тапанара, които са мачкат 7 милиона българи. Имам страшно много приятели, които ми казват, защо не избягаш навънка. Не искам, обичам си родината, искам тук. От 2 години съм безработен, опитвам се да си намеря работа, но просто няма. Мачкат на отсякъде, протестирам срещу всичко, не само срещу горевата. Протестираме, омръзнане да живеем. Така е, това е. Искаме нещо да променим и нещо да се подобри. Защо тогава са толкова малко този път? Защото повечето ги е страх, повечето мислят, че няма смисъл, всеки предпочита някой друг да му свърша работа. Протестирам срещу бензина, срещу горевата. Много са скъпи. Имаме коли, ги изкарваме на 15 дена, да им до града да се върнем и си отменя родник. Много са малко хората, защо? Значи са доволни. Не виждам друг начин. Предполагам, че са доволни, защото не излизат. За първи път протестът се организира в делничен ден и за първи път той е пешеходен. За разлика от първите протести обаче, този път събралите се бяха много по-малко. Кое отказа хората? Лошото време или появилото се подозрение, че политически партии се опитват да яхнат спонтанното недоволство, родило се в социалната мрежа? Това попитахме организаторите на протеста от наскоро учредения граждански съюз «Сила». Не мислиш ли, че леко започнахте да звучите като политическа партия? Не, просто не сме доволни граждани от ситуацията в България. Както вече обявихме, нямаме никакви политически искания, не искаме никаква партия да се присъединява към нас или ние към тях. Просто искаме един нормален и достоен живот в България. За съжаление, много монополисти мачкат цялата система, корумпират властта и в един момент се получава, че не може да живеем нормално и достойно в тази страна. Протестиращите преминаха пеша по някои от основните улици на Бургас. Тръгнаха по Христо Ботев, преминаха по булевард Стефан Стамболов, а протестът завърши пред хотел Космос. До сериозни задръствания не се стигна, но все пак полицията беше затворила за движение едната лента на улица Христо Ботев.